Чуй го, зомбил! Това е новата схема. Коли пак ли нещо от Алиекспрес? Не. Гледай това. Какво е това? Светещо музикално копче Ромик. Фартиш го и пуска основно хитови. Ама това е гениално! Но какво ще го правим? Правим си диско парти. Диско парти! Пускай спираш! Сребро, какво ще кажеш за тази бизнес идея светещо комче Ромик? Коли, това не е среброто. Това е някакъв човек диско топка. Това е някаква схема. Това е инфлуенсър под прикритие. Ама... човек? Копче Ромик? Не виждам потенциал. Но копчето... Да заложим на комчето! Пускай спираш! Какво правиш, ба? Кандидатствам в кешбокс. Ще взема малко кеш и ще направим парти с купчета. Музика, светлина и лайкове на живо. Лайкове! Гениално! Ударихме тренда! Станахме милионери! Теглиш връщаш! Някои неща са лесни. Други още по-лесни. За всяка гениална идея Кешбокс!